мой тумче, правим нещо полезно в този живот. Стай, стига си лежава в хола. Да, точно. Колко повече чистиш, толкова по-мръсно изглежда. Здрасти, брат. Добро утро, 8.52. В неделя след малко отивам за живо включване по БНТ. Веднага след това ще отида с група приятели на кръста на село Войнеговци. Войнеговци. Преди 3 седмици ходих там и ми хареса изключително гледката, която се открива на София, но не ми харесаха буклуците, пластмаса, бутилки, обелки и всякакви. Естествено, мириса на урина беше специалния ингредиент. Имаме крайно желание в момента с момчетата така да направим един типичен неделен влог извън София и успоредно с това малко да попочистим. Какъв кавер? Какво операторско майсторство? Ще спасяваме ли България, стани мире? Почваме. Събрахме общо взето някои нужни неща. Ето тук хванахме, боя взехме даже, метла, ролки, там където да изливаме боята. И като цяло няма да бъде само почистване, ами ще трябва да ударим една боя, защото е много грозно. Аз съм един виден български контент креатор, който ще боядисва някакъв зид на среднището, но трябва да се прави контент. Това е много силен кадър, Саня. Много силен кадър, този кадър остава, разбираш ли. Добре, че за... Кво снимаш? Кво снимаш в момента? Чефо, кога ще е момента да се погледнем да си взема бричката? Ти толкова... Кое да вземеш? Толкова бързо го каза. Такъв лаф излезе. Бричката. Някаква бричка ще вземаме. Не, просто... Пичо, това няма как да влезе. Цялата идея на влога е как правим добро, а не как някакъв кавал, понеже е забрал бирата, слиза. Това не му е интересно никого, разбираш ли? Може и да не падне от колата, ще е супер. И я затвори тая врата, дет стърчи така. И не удрей, въобще... Е, вече може да почваме. Точно 20 секунди. Айде, момчета, ще спасяваме ли България? Нямаше и 20 секунди. България сега. Много як тръгаме! Наближаваме ли? Не! Ще разкажеш сега какъв е плана за действие? Не мога в момента да разкажа плана. Надявам се просто да няма хора на кръста, които да го боядисват в момента. Си project manager сега, трябва да си. Аз съм CEO-то. Трябва да споделиш роли от отговорностите. Опа! План няма, ама дано някой не го възпрепятства. Няма, брат, тая кола днес какво преживя, просто гледай, си оффроуда. Кога ли е правилно това? Ей така изгледа кръста. А нашата висша функция днес ще бъде да пребоядисаме ето тази така наречена поста. Какво истинско добро! Какви хуманисти! Голямо сърце! Едно, две, три! Си метала, човек! Три, две, едно! Не тука, защото аз смятах, че изливаме в хаванчето и после наливаме в вода и разбъркаме хаванчето. Не... Има различни възможности. Защото аз така го правих от нас. Аз в хаванчето разглеждах боята. Хаванчето не е да чукаш чеса. Добре, аз така му казвам. Бежи колко? Още. Ако ме гледа някой бояджия, ще откачи бърто. Проблем е с простатата. О, перфектно. О, добре. Ти само няма да ближиш боя. Това не е купанка за ядене. Това не е мляко. Чакайте да го натровим кучето. Това не е мляко. Стоп, чакай само. Изтръскай го. Да го изтръскам. Ей, бригада. С една ръка. Голем си. Мафака, не си го представам, май. Добре, прогреса на стената не е от най-забележителните за... Е първа ръка. Първа ръка, брат. Първа ръка. Втората идва и сега. Баси, бармана.
съм Хайзенберг, бе. Ти като градинар, лихички яки. Аз се взимам фасове. Не, фасовете са много гадни. 48 фасове. Това тук, може ли? Ай. Това тук. Това момчета. Мей, мей, мей! А, чакай, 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 чакай. Ей, тая черената капачка. Ей, тук. Ай, сега, ама чай, ей, виж. Ей, там зелените може ли? Ай, бръзвай! Почваш да се дразниш от най-малкото буклуче вече, разбираш? От най-малката семка, от най-малкия фас. Айде, мое момче. Айде, сливките вътре. Сливките в опатката и после в чувала. Ау, малко на ръкия. Уха! Айде. Айде! Айде, мога, брат. Добро е спец. Втори окът. Да, втори окът. Виж го сега. Виж го пипалото. Виж го сега. Дръж сега! Дръж! Да, Левски София, да не ми се сърди, ама... Ай... Това не е за тук. Как е кръста, добро? Това си е много мокър, да брат, да бам целя да брат. Да, да. Алиш. Първи празен кош. Втори празен кош. Буклици. Контент креатори. По-големи. И най-големия буклик. Бе!